Имате ли хронична умора, главоболие, мигрена, трудна концентрация, трудно заспиване, недоспиване, раздразнителност, промени в настроението, то най-вероятно имате прекалено много токсини в тялото си. Защото интоксикацията води точно до тези симптоми и човек има чувството, че колкото и да си почива, колкото и да спи, той не може да си отпочине. Той не се чувства стабилен, чувства тази умора през целия ден, няма настроение, трудно му е да се съсредоточи върху задачите си, трудно му е да прави каквото и да било в деня си. Всяко едно нещо му коства изключително много усилия. Аз съм се чувствала по същия начин и много дълго време търсих причината, търсих как да се справя и си казах, че не може да продължава вечно така и още от сутринта да съм парцал. И тогава случайно, защото няма случайни неща, аз се запознах с супер храни и билкови продукти, които започнах да ползвам. Взех си първо програма за детокс, с която супер лесно, бързо, леко премина този детокс, т.е. без гладуване, без само на вода и чай. Просто програмата беше направена по такъв начин, че преминах много лесно през нея и съм супер благодарна, защото се върна жизнеността ми, върна се енергията ми, върна се ентусиазма ми, върна се старото ми аз и мога да преминавам леко, свободно през деня си и да посрещам всичките му предизвикателства. За да разбереш повече за тези продукти, пиши ми, с радост ще ти обясня. Прекрасен ден от мен!